За първи път тази година България става част от европейските държави, които отбелязват нощта на театъра. Идеята е фенска, но за първи път театрите превземат нощта в Хърватска през 2008 година. От тогава насам събитието е повод всички почитатели на това изкуство да имат поне една вечер, посветена изцяло на актьорския талант. В София програмата тази вечер е наситена с спектакли, а какво да очакваме? Ще ни разкаже сега Николай Василковски. Здравей, Ники! Здравейте, току-що изгря слънце тук в центъра на София. Намираме се пред Народния театър Иван Вазов, където между другото тече детски панаир. Виждате много деца в този момент. Някои от тях практикуват път на безопасност, други рисуват, трети танцуват тук на това пространство и на сцената изградена. Иначе към тази вечер има толкова много представления и спектакли, че чак се чудя кое да препоръчам. Затова няма да препоръчам нищо. От спектаклите в големите театри, като Иван Вазов, Младежкия театър и други, до спектаклите на малки, импровизационни, експериментални театър формации. Точно към една такава искам да ви насоча вниманието. Едни млади хора, които търсят експресивни начини, интересни, оригинални начини да стигнат до нас, публиката. Ето сега да се запознаем с тези хора. Забравяме за традиционните сценични прожектори. Забравяме за пишните декори. Оставяме в страни даже думите, без които някои не могат да си представят театъра. Език, който е личен наш на младите, нещо, което нас ни провокира, нещо, което е различно и което искаме да развиваме тук в България. Всеки сам гради своя история, гледайки го. Бих казал, че е любопитно на първо място. След това е силно емоционално въздействащо. Това са лицата на театър Атом. Възпитаници на НАТФИС, тръгнали по трудния път на актьора. Иноватори и психолози, тъй като се опитват да ни докоснат с метафори и внушения. В нощта на театрите те са подготвили една метаморфоза. Приключение, в което зрителят сам разбива границите на своето въображение. Наблегнали сме на визията в това представление, като визията се състои от човешки тела. Един спектакъл така трябва да бъде изграден, че дори само като зрител публиката се чувства деен участник вътре в него. Всеки предмет може да оживее в безброй невероятни истории. Трупата доказва това със спектакълът «Столът». Много любопитен проект, изцяло без думи. Всичко се случва на сцената с столове и с нас. Още един интересен проект, който можем да гледаме на 2 октомври в програмата на фестивала «Панаир на младите» в Младежкия театър в София. За новините на Нова, Николай Василковски. Целият блясък на спектакъла «Метаморфоза» можем да гледаме тази вечер в градинката до Националната художествена галерия, абсолютно безплатно в 9 часа. Дано съм помогнал във вашия избор за една прекрасна вечер. Ники, благодарим ти, Николай Василковски, за нощта на театъра.